687 година от новата ера, свят, разделен от вяра, но обединен от убеждения. В Йерусалим започва да се издига грандиозен паметник, куполът на скалата. В Рим и Константинопол се издигат могъщи църкви. В България тенгрианството определя живота. 5 религии, 5 пътя, но коя от тях е водила най-добре своя народ? Вярата е нещо повече от поклонение, тя е сила, идентичност и съдба. Всяка империя, всеки владетел търсеше благоволението на божественото, вярвайки, че техният път е истинският. Но вярата не е била само за владетелите, тя е определяла всекидневния живот, надеждите и борбите на хората. Абонирайте се сега, за да разкриете скритото минало и да ме подкрепите в Patreon, купете ми кафе, последвайте ме в Spotify и се абонирайте в Кофи, за да ми помогнете да ви предоставя по-добро съдържание. През 687 година от новата ера халифът на умаедите Абд Александър Малик започва строежа на купола на скалата в Йерусалим. Това великолепно светилище, разположено на свещения храмов хълм, ще се превърне в едно от най-свещените места на исляма. Но защо е построен? По времето, когато ислямът се разраства бързо, халифът иска да остави траен символ на вярата и властта. Куполът на скалата не е просто религиозна структура, той е декларация, свидетелство за присъствието на исляма в светите земи. Построяването му изпраща ясно послание както към последователите, така и към съперниците. За мюсюлманите това е мястото, където пророкът Мухамед се е възнесъл на небето. Златният купол щеше да съперничи на християнските църкви в Йерусалим и да заяви, че ислямът е пристигнал като доминираща вяра. Красотата и величието му ще завладеят предаността на вярващите за векове напред. Обектът също така свързва исляма с поранните авраамически традиции, като засилва ролята му на последно откровение. Издигайки се над града, куполът на скалата не е просто място за молитва, той е фар на нов световен ред. Но преди исляма тази земя е била свещена за евреите. На храмовия хълм са се намирали първият и вторият храм, сърцето на еврейската вяра. През 687 година от нея и двата храма са отдавна разрушени, но еврейският народ все още се моли, все още вярва и все още очаква завръщането си в Сион. Въпреки вековете на завладяване и изгнание, еврейските традиции се запазват. Споменът за великите храмове продължава да живее в молитвите, писанията и копнежа на целия народ. Дори и без храм, вярата им остава непоклатима и се пренася от поколение на поколение. Синагогите се превръщат в техните нови места за поклонение, прости, но устойчиви. Те вярвали, че вярата не се крие в стените, а в душата. От Вавилон до Испания еврейските общности се адаптират, запазвайки своите обичаи и закони навсякъде, където се заселват. Тяхната устойчивост се превръща в тяхна сила, доказвайки, че истинската вяра не може да бъде унищожена от война или изгнание. Тората остава техен пътеводител, който ги свързва с миналото и бъдещето им. Към 687 година от нея влиянието на християнството се разпада. На изток доминира православната църква с могъщи църкви в Константинопол. На запад Рим е сърцето на католицизма, ръководено от папата. Разделението е повече от географско, то е политическо, културно и богословско. Императорите и папите се бореха за власт, като всеки от тях оформяше своята църква по различен начин. Въпреки нарастващите различия, както източните, така и западните християни продължават да се смятат за част от една универсална вяра. Въпреки че и двамата се покланят на един и същ Бог, различията между тях нарастват, разделят ги икони, ритуали и власт. Но в България царуваше друга вяра. Иконите били свещени на изток, но противоречиви на запад, където някои ги смятали за идолопоклонничество. Папата претендира за върховна власт, докато източната църква остава обвързана с византийския император. А в България, далеч от тези дебати, под открито небе процъфтявал уникален духовен път. В България не са властвали нито джамиите, нито църквите. Вместо това народът е следвал тенгризма, древната вяра на Бога на небето Тенгри. Няма грандиозни храмове, няма златни куполи,
само безкрайното небе и свещените ритуали, изпълнявани от шамани. Тенгризмът свързвал хората с природата, духовете и техните предци. Владетелите търсили благословията на шаманите, преди да вземат важни решения, като вярвали, че Богът на небето определя съдбата им. Това е вярата на войните и конниците, която ги води през обширните степи. Тук богове и духове напътствали владетелите. Късметът се четял в звездите, а здравето се възстановявало чрез огъня и водата. За разлика от каменните църкви на християнството или величествените джамии на исляма, вярата в България е била едно цяло с природата. Планините, реките и ветровете били свещени и се вярвало, че носят послания от боговете. Ритуалите почитали духовете на предците, като осигурявали защита и мъдрост за бъдещите поколения. В този свят вярата не е била ограничена до стените, тя е била навсякъде, в земята и небето. Така че нека да сравним исляма с построените високи джамии, които обединяват вярващите в молитва. Иудаизмът е запазил традициите си дори без храм, християнството се разцепило, но и двете страни построили монументални църкви. България процъфтява при тенгрианството, където вярата е свободна като вятъра. Всяка вяра оставя своя отпечатък по различен начин. Някои строили, други съхранявали, трети се адаптирали, а четвърти приемали природата като свое свещено пространство. Но отвъд различията си всичките търсеха смисъл, цел и връзка с божественото. Коя вяра е оказала най-голямо влияние? Кой е бил истинският път? Отговорът зависи от това, кого ще попитате. За мюсюлманина призивът за молитва от джамията означава единство и отдаденост. За един еврей оцеляването на традицията е доказателство за издръжливостта на вярата. За християни на големите катедрали и икони носят вековна духовна сила. А за тенгриста самото небе е най-висшият храм. 687 година от новата ера е време на вяра, сила и преобразяване. Тези вярвания са формирали нашия свят, а отзвукът от тях остава и до днес. И така, какво мислите вие? Коя вяра е била най-силна? Изборът, направен през 687 година, все още оказва влияние върху съвременния свят. Границите, културите и конфликтите носят следи от тези древни вярвания. Може би най-силната вяра не е тази с най-величествените сгради, а тази, която пребъдва в сърцата на своите хора. Харесвайте, споделяйте и се абонирайте за повече изгубена история и ме подкрепете в Patreon, купете ми кафе, проверете ме в Spotify и се присъединете към мен в Ko-Fi, за да ме подкрепите в предоставянето на по-добро съдържание.